Уважаеми дами и господа, за мен е чест да открия едно голямо събитие тук във Варна. Дефилето на едни невероятни млади дами. Представете си и се пренесете все едно, че се намирате в едни от най-световно известните презентационни центрове ТЕФ. Така че ние тук днес сме спретнали един малък ТЕФ на територията на този хотел. Искам сърдечно да ви благодаря за това, че всички сте тук в събота вечер, за да ги подкрепите, защото днес всички те си взеха успешно изпита по ефективно презентиране. Не се представих нарочно, защото искам първо да кажа за тях. Позволете ми да се представя, казвам се Мария Антина, маркетинг директор на фирма Образователни технологии. За мен е чест наистина, че тук ние вече можем да провеждаме курсовете с европейски сертификати по бизнес и комуникативни умения. Позволете ми буквално в рамките на една-две минути да ви представя за какви сертификати днес се бореха тези момичета. Какво представляват европейските сертификати? Европейските сертификати са следствие на решение на Лисабонската конвенция през 2006 година, когато се взимат решения, кои именно умения и ключови компетентности ще направят европейските граждани успешни, кои именно умения ще доведат до това на пазара да работят качествени хора, и кои именно умения ще предотвратят бъдещи финансови кризи в Европа. И така 8 ключови компетенции, на които всеки един европейски граждани трябва да отговаря, когато утре отива на трудови пазар. Това е общуване на роден език. Това е първата компетентност, която се проверява дали един българин, като европеец, може да говори пред публика. Аз ви казвам нещо повече. Дейл Карнеги е казал, че хората, които са се научили да говорят пред аудитория, са стигнали най-високото ниво в своята кариера. Не тези момичета за първи път ще застанат на сцена. За първи път ще говорят пред аудитория и аз вярвам, че ще се справят с добри оратори. Втората компетентност е общуването на чужди езици. Трябва да ви кажа, че Европа не иска просто да знаете английски, а да знаете 4 чужди езика, от които 2 основни, много стабилно владеене на 2 основни езика и 2, които просто да можете да комуникирате. Третата компетентност – математическа компетентност. Да умеете да работите с числа и да правите анализи. Четвъртата е дигиталната компетентност – умението да се справите перфектно с този пакет. Умението за учене – нещо, което Лисабон заложи 26-та година. Това, уважаеми дами и господа, не важи само за младите, които тук ме гледат с усмихнати лица, а важи за всички нас, всички, които се чувстваме жизнени и готови да се развиваме. Обществени граждански компетентности са свързани с междуличностните отношения. Тук влизат конфликтите, умението да управляваме екипи, тук влиза абсолютно всичко, което ние вършим ежедневно в нашата комуникация, дали то е в делова или извън деловата формална среда. Инициативност и предприемачество. Това е финансовата грамотност и умението да управляваме парите си. Културно осъзнатост и творчески дял, познаване на бизнес етикета във всяка една европейска държава. Нека да видим за кои сертификати европейски фирма образователна технология получи акредитация на изпитния обучителен център. EBCL – европейски сертификат по бизнес умения. Персонал бизнес скил, комуникативни умения и европейски компютърен платформ експерт. Ще представя EBCL, това е сертификата, който ще издава от Международният институт в Виена. Това е сертификат, който ви дава възможност да управлявате своя собствен бизнес. Сертификат, който ви учи как да управлявате потоците пари. Сертификат, който ви дава изключителна финансова грамотност. Сертификат, който ви позволява да работите в маркетингови, финансови отдели, отдели за стратегическо управление и отдели на човешките ресурси. Този сертификат е в 3 нива. А, Б и С ниво. Не можете да вземете нито едно от тези нива, без да се взея. Ще имате възможност за всички вас, независимо от възрастта и независимо от работата, която работите, да получите обучение и тук на територията на Варна, чрез нашия офис, който съществува повече от 10 години. Следващият много силен сертификат, който е изключително важен, е сертификатът за доказване на комуникативни умения. Не знам дали знаете, но 50% от всички умения са уменията, които са комуникативни. Какво изискват европейците от нас? Умение да водим презентации, умение да осъществяваме търговски продажби, да умеем да убеждаваме, умение да работим в екипи или да управляваме екипи, умението да водим преговори, да решаваме конфликти и да управляваме цели проекти. Тъй като днес ние ще демонстрираме какво момичетата научиха в обучението си, за да си вземат изпита за сертификата водене на презентации, искам да ви кажа следното. От това, уважаеми дами и господа, как сте се подготвили и как представяте своите послания пред аудитория?
първо ще получите това. И аз се надявам не помичтата да получат вашите аплодисменти. Защото ако се явите на сцена, без да сте се подготвили да говорите, за съжаление ще имате такава награда. Вярвам, че днес това няма да се случи. И така, най-важното нещо е да знаете, че това са сертификати с международна валидност. А те ви правят мобилни в цял свят. Те ви дават възможност да превземате много планини и да бъдете успешни. Не по лек начин, всичко това да пристигне по усилия. Но когато човек положи тези усилия, той ще достигне унази финансова гръбна независимост, към която всички ние се стремим. И най-важното, търсете най-доброто от себе си, инвестирайте в себе си, чрез знания, умения. Моят съвет, учете се от тези, които са се доказали в практиката, не просто само от си. А аз мисля, че ние го доказваме 21 години на пазара. Ще гледате ни невероятни презентации. Убедена съм, че тази вечер ще си тръгнете.